В края на март при мен дойде от името на моите съграждани човек с молба да отида в къщата на един от учителите. Когато влязох в стаята, където се бяха събрали, най-напред забелязах една непозната за мен личност, която се горещеше повече от всички. Говореше как е нужно всеки от нас да се откаже от себе си и да се принесе в жертва пред олтара на Отечеството. Но че е нужно да действаме заедно, съгласувано и решително. Не е ли така? Обърна се той към мен накрая. Да, така е, отговорих аз. Щом е така, то и ти трябва да помогнеш на своя народ. С какво аз, една жена, мога да помогна? Ето, каза той, като посочи присъстващите. По единодушно желание на всички тези господа, на тебе се пада задачата да ушиеш знаме на българските юнаци. Съгласна ли си на това? Аз погледнах към присъстващите, някои от които на почтена възраст с голямо влияние в града. Те утвърдително кимаха и аз не посмях да откажа направо. А само помолих да ми дадат време да помисля и да поискам позволение от родителите си. Но непознатият, който се назова Георги Бенковски, възрази. Тук вече не се иска позволение на родителите, общото събрание реши и ти си длъжна да изпълниш това. В противен случай, ако откажеш, аз ще ти пусна куршума в челото още в тази стая. След това ме пуснаха да си вървя. На другия ден помолих учителките да ме заместват, че ще отсъствам по болест и започнах работа. Гледах по знамето, изпратено от Влашко за комитета в Карлово. Беше ушито от скъп плат и на него беше изобразен със сърма резерен лъв, стъпил върху полумесец, а над главата му думите свобода или смърт. Работих цял месец до самия ден на въстанието, което започна преждевременно, а знамето още не беше готово. Но на втория ден от свободата беше довършено. Тогава, по желание на старейшините, аз трябваше да го взема в ръце, да препаша сабя и револвер и да седна на избран кон, за да премина през целия град и да известя на събралия се по улиците народ, че петвековното турско иго е отхвърлено завинаги. Виковете «Ура!» и «Да живее!» продължиха до вечерта. Това беше най-тържественият ден на нашата кратковременна свобода. Повече от 4000 жени, мъже, деца се трудеха ден и нощ за изкопаване на окопи, правене на насипи, други пълнеха кишеци, трети местеха топовете към изходите на града. Сред турците отдавна се ширеше слуха, че Панагюрския Балкан е пълен с московски геори и затова първоначалните стълкновения завършваха с неочаквано бягство на турците, което предизвика въодушевление и ликуване сред нашите граждани за първите няколко дена. Една сутрин всичко около Панагюрище почерня от войска. Низами. Това е редовна войска. Но още по-страшно. Башибозук и черкези. Заповедта е била града да се унищожи, а населението да се избие до крак. Най-страшното, което можехме да си представим тогава, беше, че турците ще хванат всички виновни и ще ги откарат за наказание вързани в Пловдив. Що се отнася до моето семейство, бяхме спокойни, тъй като щяхме да изтъкнем, че въстаниците на сила са ме накарали да ушия знамето. Затова останахме в града, както и много други, да покажем, че не се чувстваме виновни за нищо. Но започна онова, което на всички ни е известно като най-срамното и безпощадно клане. Бих искала да забравя страшните гледки, миризмата на кръв и пепел и ужаса. Но ето за толкова години, щом затворя очи, не мога да залича нито жената с отрязана глава, от чиято гръб детето й позаеше, нито стоновете на измъчваните, за да дадат пари, нито от дома всички се бяхме скрили в избата и от сутринта се приготвяхме за смъртта. Баща ни благослови и ни прочете молитва. После зачакахме. Стори ни се вечност. Портата с трясък се отвори и в двора нахлуха страшно на вид турци. Баща ми се отскубна от ръцете ни и излезе при тях. Гледахме го безмълвни, как падна в краката на палачите и ги моли за нещо. Протяга им кесия, те я вземат. Чуваме да казват: дядо поп е добър човек си, но такива е заповядано да не оставяме папа Селенди. Той се прекръсти. Те в гърдите му от упор стреляха и той падна на земята. Децата се разпищяха, майка ми падна в ръцете ми, на двора се заеха да делят парите. Под
Закараха ни с още хора и с изпепеления град. Успяхме да се скрием, че бяха улисани да претърсват заиманета. 10 дена се крихме из развалините на пожарищата. После се чу, че ме търсят из града. Накрая ме хванаха. Докато ме препращаха с каруца към Пловдив, разпитваха ме от конак на конак, а за аптиеката ме пазеха от тълпите от турските села. Особено жестоки бяха жените. Викаха подигравателно: Елия, българската княгиня! Удреха ме по лицето, удреха ме по главата, заплюваха ме. Дрехите ми побеляха от слюнки. 100 пъти съжалих, че не умрях у нас с баща си, за да не съм подлагана на тези телесни и душевни мъчения. Вечерта в килията паднах в огън. Втресе ме, ставите ми се потуха. Не можех да помръдна. Унесла съм се. Присъни ми се, че съм у дома, до мама. Тя както винаги шепаше. А къде е татко, попитах. Скоро ще се върна, говори тя. Отиде в Пловдив да ти купи дрехи за Великден. Ау, не трябваше да ходи в Пловдив, там има турци. Защо скрихте от мене, че ще ходи? Сега ще го настигна и ще го върна. Хупвам по улиците на Пловдив, от дюкян на дюкян, но никъде не го намирам. Улиците пълни с скер. Чувам барабани и тръгвам към моста. Виждам баща ми, окован в вериги. Като ме видя, той се спря и заплака. Замоля скерите да ме пуснат да се сбогуваме. Пуснаха ме. Мислех, че няма да дойдеш. Дай ми ръката си. Сега няма да ни стигнат. Подадох му ръката си и ние се понесохме. Все по-високо и по-високо. Тогава се събудих. Чух тежки стъпки за вратата на килията. С лекота се изправих. Готова, за да се свърши всичкото.